И какво са хора? Аз съм Сагит с поредното видео в моя канал. Днес ми с едно изключително дълго очаквано видео на Brawl Stars, в което най-сетне ще се здобием с един от броурите, които чаках изключително много време. Така че сега в това видео ще вземем котката, човече. 100 кредита ни трябва, за да отключиме и вече ни остават реално. Нека да погледнеш с реално какви броури ни остават. Остават ни 9 броура, като броурите, които най-много искам са. На първо място котката ще я получим сега. На второ място, така като ги гледам, маймуната бате брутал, мали с 350, джиначе, това е скандално много. И тук имаме хот-дога, така че долг. Така че това са броите, които най-много ми се иска да получи другите броли. Примерно, брат, бъстър, не е това, брат, тотално не заинтересован съм от тези броли. Айде, мелоди, докато няма нърсна, че е добра, ама... не знам защо, дали да няма вземе мелоди, бе, брат. Дали да не събираме сега за мелоди, не знам. Но аз сега ще вземем котката, крайно време да го направим. Пръснете можно палеца нагоре, хора, и се абонирайте за канала. Защото, ако не знаете, подарих 5 скина на Рико. Буквално ще ви покажа кой скин на Рико подарих безплатно някой от вас, които просто се абонирали за канала. Ето скин на Рико, 5 от вас го получиха само и защото се абонирали за канала. Като giveaway, така че абонирайте се просто за канала, за да не пропускате още повече такива неща ще има, така че сега е перфектният момент да се абонирате за канала и да пръснете палецата горе на това видео, така че сега е време да започнем. Аре, бате, аре, 100 кредита, 100 кредита ще си ги набавим тук от паса, крайно време е, човече, ето, аре, 3, 2, 1, бам, брат, айде котката, идва, ес, човече, айде, котака най-сетне раш. Котката най-сетне е наша кит! 8 легендарен броур, майко, видиш колко 8 легендарни броури ли имаме, брат? 8 легендарни броури ли имаме, братненце? Аз си спомням времената, в които имах 0 легендарни броура. И Амбър Майн беше първия. А сега вече имаме 8, какво стана, не знам, но... мога да свичнем в момента, няма да го направим, естествено. Котката е наша! Start unlocking a new mythic броур. Нямаме право на тази. Нямаме право на мелоди. И тук мисля, че отговорът е логичен и е ясен и това е Мико. Тоест маймунката. Маймунката, бате, нямам търпение. Тя е била безплатна, човече. Доколкото разбрах, доколкото ми казват в коментарите, е била безплатна. И Мико ще е следващият ни броър, който ще получаме тук някакви простоти и получаваме на момента безплатни някакви коинс, 3000 коинс. Те знаят, че имам нужда, брат. Майко Мичко, те знаят, че имам нужда от скапан коинс, брат. Те знаят, че имам нужда от скапан коинс. И веднага ми пускат коинс в скапания шоп. И въпросът е дали да го направим. Защото аз нямам никакъв коинс, брат, в момента за маймунджулъка, братле. Никакъв коинс нямам в момента за маймунджулъка, нека да... за котката имам преди, брат. За котака... реално ще го дигнем, айде докъде мога да дигнем. До 7 лял, дали ще мога да дигнем, за да му купим гаджета, който става не видим, доколко там някакви скинове готини... не, то скина... не ми трябва, така че време е да почваме да апгрейдваме. Лека полегчика, котката е много пи за душ, от мята някакви там котки, котешки, някакви топки с кози, нали, какво не знам. Ето, не, прежда. Прежда мята, защото видях някакви топки прежда, видях, така че, наравно прежда мята, но. 6 лео и ще ни достигнат ли коинса? Да. Не, да. Ще ни достигне коинса, за да купим гаджетът, който е да става, става невидима за 5 секунди, тука. Това не мисля, че е... аз не чек, това е добро за Dual Showdown по-скоро. Това е много добро за Dual Showdown. Като се метнеш на твой съотборник, но това не ни трябва в момента, защото в момента няма цъкаме Dual. Ако помня този гаджет, който ще мога да ставаме невидим и ще мога да правим някакви плейове, Hyper Charge има ли? Не, нямах все още Hyper Charge. И тук имаме Star Power, който... чай, какво? 200% Power? Какво означава това, човек? Това са някакви много странни работи, които за момента няма да мога да си ги позволим, но ще цъкаме с нея, защото просто ме кепи, брат, просто ме кепи. Аре, братенце, айде! Айде да цъкаме с котака на... да проме ли примерно на Бробова, човек? Айде, първо на шоудауна, една-две игрички да разцъкаме, да видиме за какво нещо стана въпрос и тогава вече да почваме да къртиме лека пълечка и на Бробова според мен ще добра стане видима там. Айде да видим, айде да видим, хора. Нека да видим рейнджа какъв е. Рейнджа какъв е и да видим става ли изобщо за нещо тази котка, дали са се объркал. Рейнджа е добър. Рейнджа определено е добър. Демиджа, който взема на кутийките. Ой, мале ще умреме. Не, няма да умреме. Честа, и какво? И какво мятам си? И дай, той ни дължа, брат, да. Невероятно. И мятаме си, какво става, сега ще разберем, не знам. Нека да тестваме сега, примерно. Ето сега така влизаме в храст.
не знаят, че сме в храста, в момента сме невидими. Бам, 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 бам! И му се мятаме и... И какво правим, че? Преди беше много опи, като преди да нърфнат, беше удивително опи. Сега вече е малко по-рънче съжалято, но хубавото е, че мога да ескейпва така, човек. Хубавото е това, като Едгар, брат. Мога да ескейпва. Досадничка си, със сигурност е досадна котката, не мога сега да се излъжаме, но... Пляс, пляс, пляс! Аре бе, чек, повече години ще мислиш, че биеше, бе. И но ние сме и на 5 power cube, вау. Бул чела, дали мога убием бул? Е така, се мятаме и... И сега ако, ако спамя, какво става? Айде, айде. Добре бе, човече, добре бе. А ние като скочих в началото, вземе ли някакъв демидж, че е такъв? Не знам. Не знам, хора, сега те първо ще научаваме. Но, а, кое ще е по-опи, кордилката или... Или котака? Не мога да кажа наистина. Но определено ще е доста, може да виждаме, че сме год. Вече съм год на... Power лигата ли? Не, не, друго беше, бе. Не беше Power лига. Забравя го, на ранкет, ранкет. На ранкет вече съм год. И тотално ги къртя. Абе, та котка, значи... Бие си 1200 демидж в общи линии. Не е нещо особено, като демидж мятаме са тука. А, значи като се метеме първото мятане, взема 1000 и нещо демидж. Това е хубаво да го знаеме. Взема си, сено сме го ударили май. Сега ще тестваме пак. Ето, пич, прескачаме. Да, взема допълнително, добре, това е хубаво. Това е, така има смисъл, защото иначе човек мяташ си и взема 250 и 250, какъв е смисъл, брат? Буквално нито се хилваш, нито някакъв чак такъв голям плюс имаш от това. Не само се мятаме на това. Вземаме 2000 демидж, 250, 250, добре. Взема два пъти по 250 демидж. Това е хубаво да се знае. Така наистина е хубаво като играете тия броли, вие просто ги научавате, знаете какво правят. Ако цъкате някой брол, който нямате никаква идея какво прави, ни човек вие ще научите какво прави. И вече когато се изправяте, що него няма да спитава какво прави този бролър. Сега тук моля да му влезе на близък бой. Не мога ли? Мятаме с тук на този бол. Добре бе, братчето, добре бе, айде. И виждаме емота, който е някаква котка, която... Да, някаква там, някаква драска, какво прави, какво да прави котка това, какво да прави. И честно ми признава, вече минаха няколко месеца и... Все още не мога да повярвам, че цъкам Brawl Stars, човек, и се завърнах на тази игра. Мисля, дори не съм и подозирал. Спомняме си легендарните времена, сега не знам от колко време гледате. Мога пиши долу в коментарите колко абоната ме гледате, колко абоната ме знаете. Защото, примерно, още на под 20 000 абоната дори снимахме на Brawl Stars, човек. Мисля, даже второто видео в канала ми е на Brawl Stars. Мисля, реално това си една от игрите, които започна всичко буквално, така че дължиме доста на нея. За развитието на канала. И аз просто не съм очаквал никой, че се върна. Просто това е... Не виждах как някой ме пише да върни се към Brawl Stars, Сава Баба. И аз просто не виждах по каква причина ще го направя. Мисля, по каква причина ще се завърна. Буквално какъв е смисъла? Буквално какво? Защо аз нямам никакво желание да играя? И сега бата само това игра. Хората ме питат, нали... Това ще има някакви други работи. Ми не знам, брат, в момента това игра, това ми се снима. Това, аз винаги снимам каквото ми се снима. Това е положението. Естествено, няма да оставим и другите неща, но в момента Brawl Stars са просто кърти. Надяваме се, че продължават така наистина. Много дълго време нямаше нито една игра, която така всички да играят и да се кефат и да има с кой да цъкаш, брат. Ни всеки цъка някаква негова и там игра, всеки цъка лате Fortnite, Minecraft, FIFA-та, някакви там, някакви други рандъм игрички. Сега обаче ще ги цъка Brawl Stars. И това е много готино просто. И в момента това е, не знам на какво задължи това, не мога да обясня. То няма и лойка, че те махнаха боксер, те махнаха буквално най-хубавото нещо в играта. Махнаха най-хубавото нещо и хората почва му се кимат повече. What? Мисля, каква е лойката, бе, човек? Мисля, стардроповете не казвам, че са толкова лоши са, но чак па толкова не са. Стават се пак, по-добре, че изобщо има нещо подобно като стардроповете, защото иначе ще е трагична ситуацията. Без стардропове, без никакъв смисъл, човек, да ти е гарантирано, че вземаш брото, няма хайп. По този начин като го вземаш. Сега примерно котката я вземе, ние знаем, че я вземе, брат. Няма някакъв страшен. Ооо, то му се зарежда, между забелязахте ли? Автоматично му се зарежда... Стара пара, бе. Автоматично му се зарежда, бам, бам. Това е много готино, бе, човек. Това е много добро кърт, има тотално с котката, да мога някакъв winning streak да направим. Аз се опитаме. 4 поредни победи. С котака. Трябва да внимаваме все пак да не подценяваме и съперници, но първо, че сме на 7-ми левел.
Второ, че нямаме Star Power и Gear и такива работи. Просто нямам коин с хора прогреса, а Brawl Stars е труден. Успяхме само до 7 лева да дигнем котака и да вземем един гаджет, което е малко тъпичко, но... И сега в момента се криеме, бата, и никой не ни вижда. И сега колко време беше това? 5 секунди май беше, не пишеше, не съм много ден, да ли спомням правилно. Но са тоя пич като просто ела, ела, ела. Цап! Айде! Не! Чао! Нямаме, не добре. Аз изхъбих гаджета. О, значи ако стрелна, ми се изхъбява гаджета, човек. И аз. Ле, разбрахме го това и този пич го убиваме. Хора, OP е котката. Става невидима. Бие, окей, демидж, приемлив демидж, не мога да кажа, че е лош демиджа. Бърза е, може си да ескейпа. Супер, сега разбирам, че и се зарежда автоматично, човече. О, не. Това беше най-лошото, което може да стане Wingstreak ни. Не, че Wingstreak ни няма да умре, защото ние... Все пак сме на трето място. Така, окей, там тези се бият, не знам кой ще спечели. След тази бата, кой ще спечели, ясно, че ние спечелиме. Аре, брат. Айде, мачка, чек. 5 поредни победи. Между Wingstreak и скоро ни е 20, така че... 5 за момента, още 15. Да, далеч сме наистина от това, но... Само 7 лева бях трябва да кажа, че сега прогресът е много бавен, въпреки това, че получаваме новите бровари доле-горе бързо, защото, нали, оттам от кредити могат да ти се паднат там от стардропове, преди може само от боксове. Така че, не знам, я тук сега там не видим, той не знае седно, защото това са тъпи ботове, които помнят 3 секунди. И много е хубаво това, защото наистина, сега разбирам, че цепи демидж супера му на котака. Ето, пляс, смятаме се, край на матча. Мо стане видима котката с ултимейта, т.е. се зарежа сам. Не е стар пара, не знам, ще продължавам да го бъркам, явно никога няма спа да го бъркам. Но, абе, тук ако се метна на котиите, сега искам ли да го разгадам този мит? Айде, защото вече сме си... Не взема демидж на котиите. Защото, нали, като се метна върху някой броре, сега примерно върху топич, като се метна. И му вземам човека 1070 демидж, обаче на котиите не взех демидж, това е... Хубаво е да се знае, хубаво наистина се знае това нещо и сега тук. Дай да се хвилиме първо и ще му влеземе на тоа. Е така с гаджета, защото не. Обаче не съм по-бърз човек. Мисля, не като... Не съм по-бърз, което е малко гадничко. Мятаме се сега и кърти ме, хора! Скандална е тази котка, бе, братчето, бе. Много ме радва. Щеш да е хубаво, кумаш и буст. Ако си като си невидим, обаче това вече ще стане просто прекалено. Ай са тук ставаме невидими, той е там е хръсталака, мятаме му се и това е всичко, хора, опие котарачето, опие котака. Съмешно доста хора ми казаха, купи си този скин на Кордилиас, но не ме кефи този скин на Кордилката. О, палянка, първи реални опоненти. И не разбирам защо човек пускаме някакви деца, това е ли лавато, какво беше, Legendary ли беше? Или Mythic ли, какво беше, не мога сета в момента, но... Едно от двете беше със сигурност. Пускам и някакви такива, брат, как така, бе? Мисля, че аз съм голд. Какъв е смисъл на тия ранкове, ако... Майко, ничко, тук стават, ескалират нещата, не е добре. Не, Уинг стрикни! Тръгвам си! Пляс! О, мъгът, човек, котката е опи! Виждаме първи скандални ескейпове, първи скандални плейове, наистина, виждаме от котака. Това мога да го заявим със сигурност просто. Много опи човек, много опи е котката. Аз смятам си, о не, това е край. Защото той в момента му би демидж, брат, аз съм дед. Не съм дед. Не, стой. Това ще много не е помежду другото. Трябваше си пусна, ето грешка. Защото не съм я играл просто и не съм свикнал, брат. Защото тук трябваше още преди да излезе от храста да си пусна това. Да стана невидим. И така че от Кордилиас се не вижда, че излизам оттам, вижда, че си пускам невидимката, окей, добре. И той мога много лесно предикте къде съм и да ме убие, докато съм невидим, което е досадно. Така че се надяваме, че сега... Ще си взели полука от това. Уф, тук е неприятничко. И сега гликоста. Къде съм, айде. Няма проблема, че няма буст. Проблемът е, че няма буст. Това е големия проблем. Какво правим сега, ако ти се метна? Какво правим, пичага? Какво правим, умираш? Пича не знаеш какво явно прави, бро, или не знам. И сега сме невидими. И той не знае къде сме. Опи, братленцето, опи! Хайде!
Ще трябва да си купа гир между за бонус гаджет. Прекалено много броуери им според мен им трябва бонус гаджет. В момента сме само с един човек, има още 6 броуера. Ние се опитаме някакви плейове да правиме. Прекалено често ми се случва, за съжаление, да си изкупявам всичките гаджети, което е... Да. Просто се възползвам от това, че се опи. Я сега това... Има някакси много демидж сепи, тук не знам ли е безопасно да му скоча. А то, оу, то скъп беше там. Сега то пича, ако му скоча, какво правим? Не. Моля те, чу. Ставам невидим, не. Окей, уинстрик продължава, това е нещо, което му начини. Дигаме купи и уинстрик продължава, 7 поредни победи. Можем ли да продобриме уинстрик, смисля, това е прекрасна възможност наистина да го направим. Но броуър, опи броуър, който чакам от много време и съм надъхал просто да игра с него. Кои са контрите на Котак? Бул може, виж ли? Кой? Кордиляка отгоре ми струва, че с гаджета ще е контра. Не. Аз наистина не знам какво да кажа. Просто не знам какво да кажа, човек. А просто ще го оставя без коментар това. Без коментар. Просто без коментар. Това е проблема на Winning Streak. Една грешка. Една единствена грешка ти коства целия Winning Streak. Правиш пича, какво правиш, брат? Какво правиш, пичага, бе? Какво правиш, пич? Да, какво се сърда тук на бота, че е слаб? Брат! Стига, бе, човече. Една грешчица, бе, човек. Аре, стига, бе. Една грешчица, брат. Това не е сериозно. То, брор, брат. Не чак толкова лоша, ама... Просто не ме кефих, ме. Сори. Но пак аз съм буквално на ранкет най-слаби от чеките в цялото лоб, защото не съм го играл. О, то се дед. Ляс. Ай, тръгнахме си. Та новата бате е Мелоди или е Пелоди или е какво е бате? Супер щупана. Как не е нърфната? Просто... Не ги разбирам. Някои броли, как са толкова опи? И не правим нищо по темата. Ева тука бе слабак, ела бе, какво ми мяташ там нотички ми такова бе? Какво правим сега бе? Какво правим бе, пич? Пращаме те в лобито, какво правим? И сега това, какво правим с този крол? Умира, какво прави? Умира, айде мачкай, бе! Тръгвам си, чо. Брат, той знаеше къде съм. Това не е справедливо просто. Това просто не е справедливо. Пето място няма Winning Streak. Просто го става без коментар. Окей, тук има някакъв ете силвър, а някакъв голд, окей. Ма не мога всяки рашки да са някакви... И сега какво правим? Той не знае, че съм храст. Дали според малят чек, представяш ли си? Представяш ли си да... Ти го е страх, чек. Ти какво прави изобщо, брат? Я, ела, добли се още мъничко, ела. Какво правиш, пичага? Е, то ме дразни, лата, влизам му. Какво прави, пичага? Не мискаш още ингайс, кога мислиш, че пича... Ще се престраши да дойде до боксовете, но реших накрая да му прекратя съществуването, защото просто пича не знаеш къде се намира в общини и реших да улесня нещата за него. Но тук направо отивам да някой в храста да ми изкочи, няма проблеми. Абсолютно никакви проблеми няма. Пляс, скок. Тук мисля, че ни обмичи. Брат, добре, лад, защо не бие него? Той е хванатия, не аз. Той е хванатия, защо взема демич на мен, а не на него? Буквално той е пича, който е хванат. Трябва ли него, лад, как така бие мене? И убия края, аз го бях хванал и уби мене. Първо, преди него, това е абсурдно, първото, което е хванал. Второто, което е, че беше много опи наистина котката, защото когато скачеше по този начин, на нея не можеха да й вземат демидж. Е, в момента, ако не беше нърфната, нямаше да мога ми вземат демидж. Което, буквално смятайте колко опи е.
Аз буквално само мога да умра, докато си метна абилитито, човек. Аз мога да си му убия с това, че си пусна абилити, което е... Нали, окей, така трябва да е всъщност. Редно е да е така. Аз не казвам, че не е окей това. Супер си е даже. Така трябва да е. И сега тук вече някой ни спре, човек, ние са просто непобедими. Също са котони, с който са ла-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 
Кодито, няма какво да стори PitcherGG за него. Какво беше това, бе, човек? Какъв беше тоя демидж? Тя бие по 900 демидж. Какво за бога беше това? Хора, това беше абсурдно, бе. И абилитито много бързо му зарежда на ток. Так. Кефи ме. Знаеш какво? Абилити. Даже няма ни се налава семията ме, супер. И тая вата вече ме е страх да и се пускам. Че тя имаше 0 ноти. Ми за някакъв кошмарен демидж. 2000 и нещо демидж. Какъв е то кошмарен демидж, бе, брат? Това е кошмарен демидж. Добре, моли само да си взема скилчето и... повече няма проблеми за мене. Ой. Добре, трето място winning streak. Това е това нещо, което ме начини. Ах, човече! Как като плаче ще ни се убие winning streak, бе, брат? Много нелепо, аз просто не очаквах това броуър да такъв демидж да цепи, бе, брат. И мелодите не очаква някакъв такъв демидж да нацепи. Не знам тук в... не, няма някакви чак толкова страховити броуъри. Повече са някакви бая така слабички, така че няма проблемчета. Пляс, пляс. Но бавно чупи боксовете, това не е много добре. Доста хитване, не съм пребрал до момента, но 5-6 кита. Поне. За да счупи един бокс, което е малко прекаленичко май. Не знам. О, той е слаб, той ще го убия. Не видя му, не видим е така. Какво прави той? Той не знае. Пляс, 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 умря. една загуба е на реално до момента. Надяваме се, че няма така изнъж да се увеличат загубите. Знаете ли какво пак плейл да правим? Пляс. Айде, лека нощ. Не. Уинг стрика ни умира сега, ако някой ни убие. Не може да си го позволиме, така че... без тъпизми, ако може. Тук има някой, тук разма има някой. Не, няма никой, добре. Тук някъде имаше някой, човек. Спомням се, че имаше някой някъде. Не. Моля те. Моля те, не го прави. Ара бе, чек, няма някой да умре, да ни се пази уинг стрика, чек, ара бе. Не, само не и това, добре, живи сме, абилитито ни спаси! Бързи рефлекси. О, той сега купусне абилити. Не знам колко ме голямо човек абилитито. Брат, как никой не умира, ако мога да попитам? Най-най-сетне някой умре. Чудо. Пляс, качвам и тук, не знам ли ще му оцелееме. Пляс, качвам. Не, ако бях скочил. Уинг стрик продължава, това е нещо, което има значение, но... бях скочил, го убивах се, та. По-добре, че преключи по-бързко, да мога на бързко така да си възстановим уинг стрика. Не знам, хора, не знам. OP е със сигурност, но как може си да го ме така уинг стрик? Реално, много е хубаво уинг стрикчето, човече. Ти буквално вземаш една купа и получаваш примерно 5 бонус, което е... вау! Вау, човече. И са вау. Но сега тук внимателно трябва да нахуме, ще мога да изведнъж някакви. От нищото. Някой ни скочи в храста. И джимски някой е това, да му се метна ли? Не знам ли ще ме убие човек, рисковано е. Хора, рисковано е, това е голямо риск, не знам ли го убивам. Това беше много рисковано, братленце. Това беше изключително рисковано действие от моя страна. Не трябваше да го правя по принцип. Като не знам, не трябваше да го правя. Коя да не видим къде ставаме и... кой стреляме там? Айде. Ето кой стреляме и то умира. Бля, супер. И в момента уинг стрик продължава, така че я да отида някъде да се мятам на бой. Доджаме! Айде! А сега тук не почна да се хилам, докато съм невидим. Ела. Бам! Не знам ли го убивам пак между другото. Със сигурност го свалям от костюма, мятам му се на това вече някакво остане със сигурност. Айде, мачкай! Победа! Добре!
успяваме да запишем още една победа и вече се връщаме. Връщаме се обратно на победният път. Доста бързо дигаме така купчики с таброчи и лека-полека върваме към 30 000 купи между другото, което не е много, но за мен е много. Аз се завърнах на... Нямах и 20 000 купи, май като се завърнах. Съм много бе. Имах ли 20 000 купи като се завърнах? Не съм много сигурен. Но това аз мога да идея много повече, ако просто... Чай. О, носи слаб. Носи слаб. Майко миш, колко си зле. Пичага. Колко си зле. Това беше най-тъпото нещо, което можеш да направиш. Да си метнеш капана. Най-тъпото нещо, което можеш да направиш. Еле. Добре. Давам достатъчно време, за да мога да се придвижим от един храст с другия. Сега в този момент то пич не знае, че... Принцип бих сказал, ето гаджета в момента би го използвал, защото... Не, мислях го. Не. О, мага, човече, добре. Не, ни умираше Winning Streak-а между... Всъщност, реално дори за какво изобщо игра? Я да си вземе Winning Streak-а. Защото какво се занимава, човече? А, даже трето успях да свърша. Аз умрях и трето място, супер. А, не, четвърт, сета. Абсолютно не в сета. Winning Streak-а нещо като има значение в този момент. Но, буквално... Някои броли не знам какво правят още. Което... Самите броли знам, примерно, как стрелят. Обаче не знам какво прави гаджет. Star Power, Hyper Charger и такива работи. Просто не знам какво правят, това е проблема. Защото аз просто нямам коинс, че да си дигна бролите. Аз котката ето сега толкова много рисках, нямах коинс да си я дигна. Опа, ставам невидим и какво правим сега. Пича, реално резко напълни гащите. Пляс, качкаме му. Чайто не е Winning Streak ни загина. О, мага, брат, скандален броуър, хора. Скандален броуър. Чакай, където, някъде там горе, мога ти да вземе... Хоп, айде! Yes, man! Бам! Winning Streak просто не се подобрява така. Не се подобрява по този начин определено Winning Streak. Ето че Winning Streak окончателно умря. Шансовете за Winning Streak окончателно починаха. Нека да видим, поне този броуър става ли за пробо. Би трябвало да става за пробо. Но наистина много ходим света, двамка обградни си броуъри, тази баба някак са толкова слаби броуъри да искаш да стигаш някакви купи и ми... Нямам коинс, брат. Нямам коинс. Реално трябва някакви офертички там да си купувам като излизат. Не съм си купувал се още никакви чак толкова работи за момента, така че трябва според мен малко така да pay to win ваме. Опа, трикшото е! Не. Хоп! Гоу! Ей, но откриваме се резултата в този изблъсък. Тук сега... Ня, пас. Пляс. Оу, брат, откраднаха ми гола, човек, Та, победата е наша. Би трябва да къртиме, не знам ли чак толкова добра за Brawl Ball котката, но надяваме се, че бачка. Надяваме се, че кърти и че ще става за нещо в Brawl Ball. Тая бата винаги е цъкът, че дори на ниските купият цъкът. Е, сега първо човек, те са доколко тях два даймонда, един или лав, който не помня какво беше това. My Legendary. И той какво прави този влак? Хора, това все още не го знам какво прави това влак, че супер ново. Признавам се, още не знам. Я страни. Добре, бе! Пляс. И умряхме. Но човек, те са два даймонда и едно легендари. Ние сме човек бронз, голд и един май беше нищо. Или даймонд беше, не съм много ден. Мятам се на това. Та котка просто след този нърв, който изяде. Този нърв беше много давно, реално. Край на матча. Просто човек не е нормална, брат. Не е просто нормална таз мелоди. То просто не е справедлив човек с тази мелоди. Пляс.
Пас. Аре, вече, карай подава тази топка. Стига се правил на... Това... Добре, това не знаех дори, че е възможно да се направи, но ето, че всичко е възможно с... Мелоди. Пас. Пас, бе, брат, чето добре е. Защо такива хора има? Глей, правиме се на велики, какво направи, човек? И сега в момента, вместо да вкараме гол... Пасни топката, бе! Майконичка! Както и да е, победата е наша, поне. Няма да игра с то, няма да цъкна пляген, защото просто пи човеш, бате... Лакоменце. Малко лакоменце, беше, и няма игра с таки хора. Просто няма игра. Тъй, вичко... Пак, глед, ние са два гонда, обаче те са три даймонда. Това не е нормално. Това не разбирам как това е нормално просто. Цак, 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 убиха ни. Ап, убиха ни. Аз просто гледам в бъдещето. О, пича, реално, брат. Невероятно. Пича, да взема, да си вземе капана вместо да вземе. Никой нещо не е пипнал топката, май. Топката си още не е докосната. Не, няма да го бъде това, пич. Няма! Котката контрира тук, това е! Много добре да го знаем, котката контрира тая. Досадната, бате. Котката я контрира, брат. Това е много хубаво да го знаем. Цак, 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 цепи, цепи там, цепи, трепи. Тук ни се размина, аз дори не знам как ни се размина, но... Нищо не направи нашия пени, брат, пенито... Не знам. Но, хубавата новина е, че... Ще убиме този пич, първото което е. Че контрираме мелодито, брат, това е много добре. Много хубаво, че контрираме мелодитката. Това е наистина много добре. Ще вкара ли нашия? Ще вкара ли? Да, вкара! Аз никога не съм разбирал как стреляш през двама човека и вкарваш това. Никога не съм го разбирал просто. Ето, че има как. То там смята се, подскача, прави се на много лут. И не оцелихме правилния човек. И оцеляха по някакъв начин. Наш, пас. Брат, не! Защо не влезна на вратата, бе, пич? Боже, господи, пича. Буквално влезни на вратата, бе, пич, за какво стреляш? Ти си на един сантиметр от него, обаче стреляш, няма. Собак, няма игра с него. Мевкам. Как ще игра с такива хора, бе, това е ненормално е това. Та просто няма да го приема. О, ние няма отсъкваме с котката на ранкет, човече. Че тя е прекалено... Прекалено ниски левелчета. Което просто не е окей. За нас просто ни знае, че съществуваме. И умираме сега, супер. Също чай малко. Какво се опита да направи пича? Не е ясно. Брат, какво се опита да направя? Аз не е ясно. Къде скачаме на човек, който е глед? Няма да страшно да умирам просто. Но така много ги контрираме просто. Много ги контрираме. Не, скок! Йес! Но поне в някакви нормални ситуации би трябва да му ескейпваме и да... Да ни хванат пост, да ни довършат. Ела. Пляс. Не е лошко така, бе. Не е лошко така за Бровово. Сигурност не е най-доброто, но не е най-лошото. Тук мога да се метнем на който бъде кълбото. Тук става много интересно. Какво правим в тази ситуация? Пляс. Добре, спряхме. Умирам, ама е обаче. Имай го, бе, мача. Няма какво стане, бате. Знаете ли, усещам на кой мод ще кърти, бат. Усещам на кой гейм мод ще кърти. Ай, тук ще кърти... Котката! Той мапа е много широк, брат! Мапа е прекалено широк. И тук май не мърста на филмите. Пляс. Добре. Бам.
А, добре, окей. Ескалираха рязко нещата и така от нищото, но успяхме да ги спасиме. Тя тук... Лошичко, цепи го, бам, скачваме на шейто. А, какво? Чекай, какво? Майко, верно бе! Мале, верно бе, човече! Мале, верно бе, брат! Че това го можеше. Мияе! Що не? Що път да не цъкнеме пак? Верно, че така можеше да се мятам на светоборниците си. Забравя го си към какво става, какво се случило, човек? Я не знам за какви секунди между това стоя така врако с отборника си. Мога да кажете долу в коментарите. Но това е хубаво да го знаем. Хубаво наистина го знаем това нещо. Хубава новина наистина е това. Ето тук се скрием в този хръсталак. И просто чакам някой да ми дойде. Е така. Отзаде нахуваме. Той не го очаква. Бам, бам, бам. Умря. Леона умира. Ние ги изнесохме сами, човек. Ние ги... аз буквално убих всички. Аз буквално убих всичко. Убих и тримата сам. Убих и тримата съвсем сам, това е. Пак същата тактика прилагаме. Ти тук ти те паникват. Паника стрелят. Айде, тук навлизам от тук, от тази страна в храста. Пак няма да го очаква пичагата, пак не знае къде се намира! Пичи отново не знае къде! Просто нямам думи, братчето. Леончо, умираш. Айде! Отново изтребих всички. Отново избих всичко просто. Аз съм мен в дамач. Много ясно, човек. Вече много ясно, брат. Аз тук направих. Направих да си приказват самички. Това пиче пак с правата не знаеш отново къде се намира. Това е просто много потенциално за такива отиграния. Котката и такива брори ме кефат. Брори, с които мога правиш някакви плейове. Красиви плейове. Ето какво това хръсталак се скриваме. И сега тук вече сме невидими. О, изчупиха ни храста. Това не е хубава новина за нас. Тръгвам си, нямам, не мога да си го позволя да умра. Yes! Добре! Правилно сме, правилно ти играхме тази ситуация, Тук много внимателно трябва чек. Някакъв храст трябва съм да ги пратя плевове. Обаче много бавно достигам до тях, това е проблема. Знаеш какво, то се скри някъде там, май. Яйца, знаете ли какво? Те няма го очакват просто. Ето така скрихме се тука сега. Пляс! Айде, добре, хора, тия плевове! Тия плевове наистина ни носят много дивиденти, определено. Определено, те просто не очакват, че те се бият там. Изобщо са събрали, че има мене. И какво става накрая? Опа! А, какво е това, бе? Това не знам какво е. И изведнъж човек ескалират и разко нещата. Сега тази мелоди щях да я хвана, ако не беше умрял там. Сега то дали да му скоча? Я само ето да се съблежи малко, повече ако умира край. А те не знаят къде съм. Вече знаят. Ето този храст се укривам. Влизам от другата страна и той ще влезе в този храст, нали? И той пак не знае какво става. Ахаха! Не, просто де. Кърти ме, байде! Мале, чек, не знам. Не знам, опи е котката, бат. Опи е, кефи ме, радваме. Трябва ли нърв? А реално, не, просто мога да правим много неща. Мога да се мята там, много неща мога да прави. Това е, не мисля, че чака за нърв. Вече нървах прекалено жестоко. Сега вече като имам никакви нърфове. Ако я нямах, окей, може да си помислим за някой нърф, обаче вече, опа, това не трябваше да става. Не, тук ме експознаха много жестоко. Прекалено жестоко ме експознаха. Тук и сега... Нали, опа! Това беше повече от нелепо, брат. Това беше толкова нелепо, че дори не мога правя колко нелепо беше. Дори не знам как да го изкоментирам. Я не ми стреля, а той стрелял него добре. Не търси вината в мен, супер радвам се, че... Не, това няма стане, пич. Чай, всъщност обаче ще стане. Опа, ланка, няма да стане. Чай малко, то. Не, много са близко един друг. Чай, моля, не, аз умирам, брат. Не, трябва така ми се мятам. Не, ако бях жив, можеш и да направим нещо, но... Няма шанс. Гледай, колко е слаб, боже, господи, мили, какви хора има. Не мога да повярвам.
Окей, аз правя някакви тъпи от игра, няма чак такива, брат, ти си в храста, ти. Той не знае къде точно си в храста и ти обаче стираш стената. И стираш стената два пъти. Бах ти олигофрените, че каста правилно, повярвам. Тие тъпи същества да има направени, че не мога да е нормално това. И тук калата тия ботове по някоя досадна ги дава. Да, окей. Като съм 750, купи окей, ама брат, сега като искаме тук да цепиме някакви реални хора, се дразнем ги да тия бутаци. Нервират ме, убивай го, брат, аре бе, човек, един хит ти трябва, аре бе, брат. Виж какъв брол играеш и не мога оцелиш, боже, господи, мили. Благодаря, че са ботове, защото... Защото ще ни пратят да хъркаме с такива съотборници пак. А то цъка евето, мевето. Мятам се натам, ескейпвам. И бота ще го... Бота ме уби. Бота ме уби. Ботовете... Гле, Едгара, човек. Просто погледнете го, Едгара, че той е бот. Обаче е толкова опи, Едгара, че бота оцелява, лате на магия. Защото е прекалено опи. Левка му тия нека дърници, защото лате... То сам не знае къде съм, не знае къде съм, къде съм. Пляс! А, нашия загинал. Тежко в боя. Не, не, тука не знам ли мога рискувам. Тука, ти се в нашата поема по-скоро са като убият нашия. Ако не ходят заедно ли пък, как да направим? Рикото, ако се приближиш, ще го убия човек. Приближи се. Бам, умира. Йес. Добре, това беше много важен миг. Добре бе, човек, добре, това беше много важен момент. Браво наше цел, че оцеля там някакси спя се пребори, а Рико това те ми коста цялата игра. Ще се доближи до мен, не трябва да се доближава в никакъв случай. Тук сега то са внимателно, добре, сети се. И аз много правилно не тръгна да излезем от храста. Много тъпо решение на Рикото, дори не аз използвам гаджета, брат. Е, това беше просто най-тъпото нещо, което може да направи това пич. Дори не ми се наложи да си използвам гаджета. Чак, не. Добре, тук е някакво стане, просто някакво се обърка. Сега ако не ме убие някак си така без диска. Бра, мале, какво направи това, бе? Какъв беше то от демидж, бе, човек? Добре, къртиме, аре. Правиме една последна. Котака определено ще го дига на ново купи, естествено, като го максим, му взема там стар пауър и глупости. Може би трябва да го цъкам на дул, защото защо цеп... Забрах, че мога да си мятам върху съотборници си да цепа някакъв зверски демидж, by the way. Това наистина го забравих, направихме го импут само това видео, ай ще го направим в тази игра, каквото и да става. Каквото и да става, ще го направя. Сега. Те имат котката обаче. Това не трябваше да става. Моли поне в този храз да се пренеса, не. Вижте, служиха ни. Не, не е късно, не. Брат, как ще го мислиш, бе, човечето? Как мога да го мислиш това, бе? Убиваш го, трябва да го убиеш. Няма, той ти леп на лепенката. Трябва да се метнеш и да избягаш. Мятай си и бягай. Браво, бе! Ей, един с малко кългата. Точно това, което я ще направя, той го направи. Пляс, тук няма шанс. Също си имаше някакъв шанс малък. Просто го беше оцелил още един път, го убиваш. Тук трябва да съм много внимателен вече, защото... Изведнъж рязко ескалираха нещата. Че ще убия... Много... Това е тотална моя грешка, брат. Тотална моя грешка. Края ми е това. Метнах се. Спасих се. Вземи първия демиш, не ми взе втория. Тук трябва да ескейпна, брат, задължително. Тук това много е зле. Хора, много е зле. Един гаджет имам само. Той се метна. Не, уби го. Не, край. Това убиха го. Аз съм невидим, моля те, не, брат, нека дърни от съборници, не мога. Йес! Аз ще умира. Нямам гаджет и нямам нищо, края ми е това. Това е финалният ми край. Това е всичко. Не. Чакаме някакъв готин скин да му добавят, понеже със сигурност има много голям потенциал за скинове този бровър. И със сигурност има някакъв брутален бровър. За момента има само единствен тъп скин, който не е чак толкова тъп, нали, но... Не е моето нещо, просто не е моето нещо. Категорично не бих си дал точките за това. Така че да, хора, разтъкваме се с котката най-сетне. Така че ако ви е изкейфил котака, ако го имате, ако искате, просто пратете палец нагоре и се абонирайте за канала. Така че да, хора, това е това видео. Аз бях Владислав, довиждане и до следващия път. We are dreaming in the dark. We are nothing more than
and does. Search but you stay.